Всеки има право на живот без страх, без удари, без крясъци. Не мълчи, не се срамувай. Ние сме тук, за да те чуем и защитим. Домашното насилие е наблюдение и ако си в опасност, имаш право на помощ, имаш право на защита. Не стой сама, потърси ни. Не е срамно да поискаш помощ. Казвам се старши инспектор Невен Инджов, регионален координатор по домашно насилие за областна дирекция на МВР Велико Търново. Днес ще поговорим за домашното насилие. Домашното насилие е всеки акт на физическо, сексуално, психическо или икономическо насилие, както и опита за такова насилие, принудителното ограничаване на личния живот, личната свобода, личните права, извършени спрямо лица, които се намират в родствена връзка, които са били в семейна връзка или фактическо съжителство, или които се намират в интимна връзка. За психическо насилие върху дете се счита всяко насилие, извършено в негово присъствие. Най-честите престъпления в условия на домашно насилие това са телесните повреди или така нареченото физическо насилие. Неспазването на заповед за защита, издадена от съда, е следващото по обем вид престъпление, извършено в условия на домашно насилие. Защита по Закона за защита от домашно насилие могат да потърсят всички лица, пострадали от домашно насилие, които са извършени от съпруг или бивш съпруг, лице, с което се намира в фактическо съжителство или е било в такова, или в интимна връзка. Лице, от което има дете, родители спрямо децата и деца спрямо родителите. Лица, намиращи се в родствена връзка и такива в родствена връзка по сватовство. Основните форми на домашно насилие са физическо насилие или това е всяко блъскане, удряне, скубане, душене или физическа съприкосновеност с пострадалия. Сексуално насилие – това са нежелани полови актове, извършвани или принуждавани да бъдат извършвани от пострадалия. Психическо насилие – към него спадат всички обиди, закани, заплахи. Към икономическото насилие спада ограничаването на пострадалия за достъп до личните му финансови средства. В случай на домашно насилие пострадалия може да потърси за съдействие съда за издаване на заповед за защита. С заповедта за защита съда може да забрани на извършителя да извършва актове на домашно насилие, да го отстрани от съвместно обитаваното жилище, да му забрани да доближава пострадалия, да му забрани да осъществява нежелана комуникация чрез средствата за комуникиране, социални мрежи в това число, да определи място за живеене на детето и лични контакти с него, ако имат общо дете, да задължи извършителя и пострадалия за посещаване на специализирани програми. При непосредствена опасност за живота и здравето на пострадалите, те могат да потърсят органите на МВР на единен европейски номер 112 или в най-близкото поделение на МВР. Институциите в страната работят в екип с цел да осигурят бърза, адекватна и навременна защита. Пострадалите от домашно насилие, ако потърсят органите на властта, ще получат помощ, подкрепа, разследване на издаване на заповед, настаняване в кризисен център, получаване на безплатна правна помощ и консултация. Не сте сами. Кажете стоп на насилието. Подавайте сигнали. Ние сме с вас.